Здравейте, приятели! Laptop.bg днес ще ви покаже нова серия на Acer Aspire. Това е 5755G. Останете с видеото ни, за да научите повече за него. Основни нововведения в този Aspire 5755G могат да бъдат намерени в корпуса на лаптопа. Вече имаме обновен капак на дисплея, който запазва традиционния вече за Acer тъмносин цвят, който сега е направен на много интересни ивици. Ново лого като стил, издържан е по нов начин. Самият модел пък продължава синият цвят като присъстващ в рамките на корпуса от двете страни на клавиатурата. Много интересно и деликатно е загатнат той. До сега не бяхме виждали такъв дизайн от Acer. Още по-интересен е пък дизайнът на клавиатурата. Acer преминава към стандарт, който използва в своите Ethos модели, високият си клас мултимедийни машини. Сега имаме отново клавиши разделени с разстояние помежду си. Този път малко по-малки, но достатъчно удобна и качествена. Аз лично предпочитам този тип клавиатура пред клавиатурите, които бяхме свикнали да виждаме от Acer до сега. Точно на клавиатурата 15,6-инчов дисплей с вградена уеб-камера и микрофон, резолюция 1366 по 768 пиксела и гланцово лъскаво покритие, което ще ви даде по-добра яркост и ъглина виждане, но пък и някои от блясъци, когато сте на по-светло, така че вие ще прецените дали е удачен за вас като дисплей. Качествата на тъчпада можем да сравним с предходните серии на Acer, тъй като е запазено качеството на изработка и покритието заедно с бутоните, които не са претърпели съществени промени. Това, което ни очаква като технически характеристики, също не е за изпускане. На среща ни се изпречва Acer Aspire 5755G, който е въоръжен с новите Intel Sandy Bridge процесори, Core i3 до Core i7 в зависимост от модела, плюс естествено мощна графика от Nvidia, в случая GT540M, с възможност да бъде закупена с 1 или 2 гигабайта собствена памет, в зависимост от модела, разбира се, и вградена Nvidia Optimus технология, която ще изразходва по-добре енергийните и графични ресурси на системата. Благодарение на нея до 4 часа и половина може да работи нашият лаптоп в автономен режим без допълнително захранване. Между час и половина и 4 часа и половина бихме могли да работим. Естествено, ако натоварим повече машината, ще се ограничим във времето си, но пък трябва да знаем, че това не е всичко. До 8 гигабайта оперативна памет, до 750 гигабайтови твърди дискове, плюс интересни портове. От едната страна ще намерим HDMI, VGA порт, имаме стандартни аудио жакове, USB 2.0, мрежов конектор, както и захранването за самата машина. Другата страна на лаптопа ни радва не само с наличието на допълнителен втори и трети USB портове, а и DVD записвачка, която може да бъде Blu-ray диск в зависимост от модела, който си купувате, плюс това, че единият от USB портовете е с стандарт 3.0, по синия индикатор можете да разпознаете това. Фронталната част на лаптопа пък се характеризира с четеца за карти памет и светлините индикатори. Всичко това събрано в симпатичния дизайн на Acer Aspire 5755G, подходящ както за домашни потребители, така и за малко по-сериозните потребители, които ще използват в офиса си, да кажем, този лаптоп с работни цели. Естествено, достатъчно приличен като технически характеристики, както за геймъри, така и достатъчно сдържан като външен вид за офис потребители. Заповядайте на страницата на Laptop.bg, където ще намерите повече за модела в секцията Acer.